В фона на противоепидемичните мерки и икономическите антикризисни мерки, в макроикономически план силно значение има и привличането на инвестициите, което наистина има силна антикризисна роля. През 2020 година по закона за насърчаване на инвестициите сме сертифицирали проекти на стойност над 1 милиард лева или по-точно 1 милиард и 9 милиона лева, което е рекорд за последните 6 години. Тоест постигаме рекорд по линията на привличане на инвестиции, то по време на криза. Сертифицираните проекти, както казах, са 34, 17 от тях са в високотехнологични производства и високотехнологични услуги. С тези проекти разкриваме близо 4500 нови работни места, което сравнено с 2019 година е почти два пъти, когато сертифицираните проекти са били на стойност 420 милиона лева, а разкритите нови работни места близо 2500. През тази година насърчихме и съществуващи проекти, които са били сертифицирани през предходните години, като използвахме бюджетен ресурс в размер на 16,4 милиона лева. По-точно сме насърчили 23 търговски дружества, с което сме запазили над 5134 работни места, а проектите, които сме подпомогнали, са на стойност 438 милиона лева. В първите седмици на 2021 година ще бъде доразплатен ресурса за преразгледаните над 3300 компании. Останалите всички 21 000 бяха разплатени по-рано. Към вчерашна дата стартира изпращането на покани за подписване на договори към средните предприятия, където са изпратени първите 77 покани за сключване на договори и в зависимост от работата на бизнеса ще започне разплащането и по процедурата за средни предприятия, където заедно с вас поехме ангажимент, че абсолютно всички одобрени кандидати ще бъдат финансирани.